Добре дошли в играта Познай песента. Тази игра е създадена за всички фенове на българската музика, които искат да тестват своите познания или просто да се забавляват. За да участвате в играта, трябва да имате регистрация в сайта. Ако все още не сте се регистрирали, можете да го направите, като попълните кратката форма и потвърдите регистрацията си от вашия имейл. Може да разгледате играта, като изиграете една анонимна игра. Правилата на играта са следните. Ще ви зададем 30 въпроса. Всеки въпрос съдържа част от текста на една българска песен, както и 4 възможни отговора. Целта е да свържете текста с песента и да изберете правилния отговор. След всяко ваше предположение ще разберете дали сте отговорили правилно или грешно и ще ви бъде зададен следващия въпрос. Всеки правилен отговор ви носи една точка. Максималният брой точки, който може да съберете от една игра е 30, а минималният 0. Времето, за което трябва да отговорите на един въпрос е 30 секунди. Ако просрочите това време, отговорът ви ще бъде счетен за грешен. Ако искате да се откажете от играта, можете да го направите по всяко време, но ще загубите точките от нея. Може да играете неограничен брой игри, като точките от всяка игра се прибавят към крайния ви резултат. С него вие участвате в седмичното класиране. Победител е този, който е събрал най-много точки в рамките на една календарна седмица. Благодаря ви за отделеното време. Форума на сайта е отворен за вашите въпроси и препоръки относно играта. Пожелаваме ви успех и приятни минути в Текстове.com.